Как да прикача документи по вече регистрирана претенция в платформата Алианс Здраве. Отиди на меню Претенции най-долу вдясно. В меню Моите претенции, раздел Отворени, ще намериш регистрираната от теб претенция. Натисни бутона Прикачи под нея. Тъй като вече си регистрирал претенцията си, можеш да избереш документи за възстановяване на разходи, ако за първи път изпращаш документи по претенцията, или документи към вече заявени претенции, ако добавяш допълнителни документи, изискани от Алианс. След това натисни Прикачи. На тази стъпка трябва да избереш вида на документите, които искаш да качиш – медицински, епикризи, амбулаторни листове и други, финансови, фактури и касови бонове. Натисни бутона Прикачи и избери файловете от своя телефон или компютър или ги снимай в момента. Когато документите са избрани, можеш да ги видиш под бутона. Ако си качил грешен файл, можеш да го изтриеш, като натиснеш върху него и после избереш Изтрий снимка. След като си качил всички документи, трябва да посочиш групите услуги, които си ползвал. От падащото меню услуга избери вида, а в полето под нея напиши сумата за тази група. За да я потвърдиш, натисни бутона Добави към обща сума. Можеш да въведеш повече от една група услуги чрез бутона Добави нов ред. Попълни вида и сумата и не забравяй отново да натиснеш Добави към обща сума. Ако искаш да изтриеш въведена услуга, натисни кошчето до нея и потвърди. Когато си готов, можеш да провериш общата сума от полето Обща предявена сума. Тя е автоматичен сбор от всички описани от теб услуги. Провери или въведи своя IBAN. Можеш да завършиш процеса, като натиснеш бутона Продължи.